то смисъл. Какво? Какво е? Уес! Беше навален флюда. Кой той, брат? Не, аз го нося от квартирата. Мръсни се, да. Какво се става? И си имаш мокър. Не, аз забравих да купя вчера. Как не си чуя бяха долу до леглото ти е тук към мен? Не съм го траскал. Бях как на краката. Хубаво съм 5 метра с тях, бе, брат. Хубаво, брат. То се помни като се заби в стракото, брат. Дай да се забил някъде, брате. А помниш като ми разби цялото легло? О, да. Така беше вратата и ти директно на стъклото. Я си казвам, добре ли си, брат? И ти ще ми отговори и отиде да пикаеш. Какво ще правим? Война. Планч на скалина. Динозавър Рекс. Добре си, бе. Вярно ли, че си пивозавър Рекс? Аз съм шмъркозавър Рекс. Пивозавър Рекс. Не, Малко там коста, искаш? Да видим там малко коста. Ай. Братолешка. What? That's them. What? That's them. I got the video. I got the video. What? Boy, I flex a lot, many hoes she was. Look, bitch, I ain't dumb. I'm like, what the fuck? Милене. Не, що? Що? Аре да се фърлим от скалите, бе. А кой се фърляме? I was hitting to hitting list, oh my god. I was with my twin with no fuck, oh my god. Ай, ти се. Mama, you can talk, oh my god. Просто кажи пауза, Аз съм го изкачаш, да? Ари! Спрете! Браво, Андрея. Ай, на клипс. Николай! Виж амазонката как позира. Мазоката как ти си. Създай мирно. Андрея, позирай. Как беше? Брат, преба ми са ленса. Така искам. Кажи го това тяло. Ей така. Примерно. Много думним. Пауз. Много думним. Пауза. Бах ти зума. Искрен се като за половин час, брат. Ехо, той има хора. С камера има невероятен зум. Той е толкова далеко. Те няма скачат, май, да? Да, той е много голям зум. Ти луди си, той е много надалеко. Аре, бе. Crazy shit. Той е много далеко, да факт. What the fuck? Я гледай. Я гледай. Бро, я ми бих Кенан. Айде. Брат, я го що си дете в мала и дете Кой? Кой е? Не знам. То ще да падаш. Чай, ти как че беше Даже по-малко? да спомням. Кой ти? Бе. Кой ти е?
Брата съм с фалка в мътта, фотофак. Ти кога се събуждаш? Няма спомен наистина, брат. Ей, Гошо! Ти пак също къпче. Да. Ей, Гошо! Порязах се. На каманяците. Я? Да. Аз имам лепенка. Не, то троса. Сета. Много ли са поряза? Не. От играчка става плачка. Пак? Играчка става плачка. Да. Аре са покатерим тук отгоре. Не беше първо. Как ли какво стана? Не, ти ли? Да, бе. И те. Бързето са порязал. Какво има тук много хора? Като скачвам и нали съм на един крак. Брат, трябваше да си скачвам с кроксовете, брат. Виж къде съм отпаднал. Звънете му. Не спе. Отиди там на парапета. Няма да ти правим нищо. Отиди там на парапета и погледни надолу. Още надясно. Още след кърпите, след кърпите. Още малко. Още малко. Погледни надолу, погледни надолу. Погледни надолу. Надолу е. Надолу. Погледни. Виж долу на парапета. Ице! Виж кътката. Майните го то Вирго е. Кожа па. Не трябва да ви само опитите са. Мен ме интересува ми опитите са. Как гледа, бе, брат? Брат, вие си бяхте от камера. 10 минути не може да побера. Can't believe this shit. Чао. Рандъм среща. Какво има тук? Брат, тук става постоянно мишна с пранжак, извиняй. Съжалявам, брат. Тотира, ама ще го духаме пак в пилата, а? Брат, нямам инструктор. Защо не отивам просто да се... Куше, трябва да си взимаш много събора. You really love me, you want money. If you're around me, you gotta stay loyal. Just for the team, gotta go harder. It's time me. I tell you. Големо опит да спам. Аз се плача, нали, аз го представям. Като се е колкото колацията ще е домаш. Добре, айде да се го